Здравейте, аз съм Стефан Джурелов, търговски директор в Lyrex. Вече 25 години компанията е лидер в създаването на IT иновации. 3 държави, 15 града, 300 служители. Това сме ние и продължаваме да се развиваме и да мечтаем, защото държим на обещанията си. На клиентите си предоставяме широк спектър от IT услуги, консултантски, аутсорсинг дейности, инфраструктурни решения, разработка на софтуер, както и последваща поддръжка. Ние сме технологичният партньор, на който клиентите разчитат за реализацията на успешни бизнес идеи. Работата с клиенти в публичния сектор е предизвикателство, което изисква добра подготовка, търпение и постоянство. Благодарение на това сме създали едни от най-големите и иновативни IT проекти с национално значение в България. Горди сме, че всички те са успешни. Спокойни сме, защото разчитаме на смел екип с силен фокус към успеха. Присъединих се към екипа на Lyrex през 2008 година, тогава все още студент по телекомуникации. Днес ръководя екип от инженери. Консултираме търговците на компанията в избора на високотехнологични решения за нашите клиенти. Вече 5 години съм част от търговската сила на Lyrex. Харесвам и ще продължавам да съм в този екип, защото компанията поощрява силните, мотивирани и активни хора. Ако си търговец по сърце и душа, Ако си запален по иновациите и новите технологии, Ако обичаш предизвикателствата, Ако си готов за големите цифри, гръбни възможността да се присъединиш към нашия екип. Стани част от Lyrex. Кандидатствай с видео.